Здравейте и добре дошли в моят канал. Днес ще приготвим един много лесен и много вкусен хляб с чесън и моцарела. Този хляб го приготвям най-често, когато правим скара или просто така към салатката. Опитайте го и вие. За приготвянето на този хляб са ни нужни 360 г брашно, 220 мл топла вода, 2 супени лъжици зехтин, половин купче мая, 1 чайна лъжичка сол и захар, моцарела, а пък за маслото, което ще приготвяме, ще използваме естествено масло и подправки. Нека да започваме. Първо ще разтвориме маята във водата, като ще натруша купчето в нея и ще сложа захарта. И бъркам толкова дълго, докато се разтвори хубаво маята. Така, маята се разтвори вече и сега изсипвам всичките съставки в купата. Брашното, солта, две супени лъжици зехтин, и водата. И пускам машината да бърка, докато не се заформи едно хубаво меко тесто. Тестото ни е готово. Изваждам го от машината и го оформям на една топка. Това тесто без проблем може да си го приготвите и с ръчен миксер. Става по същия начин. Слагам го в една намазнена купа и го завивам с една кърпа и го оставям да втаса за около 40 минути. Тестото вече ми е готово втасало и сега ще го сложа на тази тавичка. Просто го изваждам от купата. Не е нужно да се меси отново. А просто така с пръстите леко го разтигам върху хартията. Ето така. С едно остро ножче ще го разрежа на ленти. Ще го завия и ще го оставя отново за 15 минути да втаса още малко. А през това време ще си забъркам чесновото масло, като тук съм разтопила едно малко или средно голямо парче масло. Изтискала съм една скилитка чесън и съм прибавила копър и магданоз. Вие може да си сложите каквито поправки обичате. Аз по принцип с тези двете го правя и се получава доста вкусно. И както казах, сега ще изчакаме още 15 минути. 15 минути по-късно хлебчето ми е втасало за втори път и сега остана да го намажа с чесновото масло и да сложим моцарелата. Намазвам го хубаво.
И в разрезите ще сложа моцарелата. Така, хлебчето ни е готово за фурната, като предварително съм си я загряла на 220 градуса с голен и долен реотан и ще го пека за около 15 минути. Хлебчето ни е готово и може да се сервира. Искам само да ви покажа колко хубаво се получи. Уха е страхотно, много е меко. И ето вижте как изглежда отвътре. Страхотно е. Надявам се това видео да ви е харесало и ще се радвам, ако се абонирате за канала, оставите лайк и ми оставите един коментар. Мерси, до следващия път!